доказателство. Добър ден, казвам се Даниел Спасов, футболист на Марица Пловдив. Това са моите съотборници тук. Аз ще говоря с моите от целия футболен клуб Марица. Първо ще започна следното нещо. Целият отбор на Марица Пловдив и всички юноши от гарнитури заставим зад господин Петър Курдов. Защото за тази година, която ние сме с него и половина, той направи много за този отбор. Второ, искам и специално да благодарим на нашия благодетел господин Алексей Петров. И трето, ние няма влизаме в някакви интриги да се занимаваме с други треньори. Само ще кажа следното нещо. Марица е имала и винаги ще има. Но в момента Марица расте и в момента Марица прави неща, които много хора преди това не са ги правили с години назад. Това е. Имате не само, че получаваме премии, има футболисти, които получават и заплати. И премиите се плащат след всеки матч. Веднага. Веднага, даже имало и моменти, когато веднага след матча още не сме се съблекли и се плащат премиите. Няма мачо и премии, които не са ви изплатени. Не, няма. Когато господин Курдов тренира. Когато господин Курдов тренира на отбора и като изпълнителен директор, ние сме се получавали винаги парите. Другите момчета можете да го кажете. Аз ще кажа още някои неща, сега това е така, че сме се събрали тук всичките. Начин на баража срещу Стара Загора, 3 минути при края да се чупи кръка. Предприях много тежка операция, даже в момента още не мога да играя в футбол. Това беше единствен човек, който беше до мен и ми помагаше през цялото време. Както за операцията, така има зелена почивка в неговия хотел. Възстановявах се там близо 2 седмици. Не вярвам, че някой друг треньор в Марица Пловдив или където е било другите, ще коси терена, ще чертай терена, ще маха тръните, защото такива треньори няма. И с ръка на сърцето мога да кажа, че винаги ще бъда до него и ще застана с него, защото аз видях той какво направи за мен и за моите съотборници.